Здравейте! Ето, че дойде време и за най-желаното видео от всички вас. Секунда. Аз съм готова. Нека да започваме. Давах много писма, в които всички хора, които ме гледат, пожелаха да направя видео за първия секс. И както ви обещах преди празниците, това ще се случи след Нова година. И ето го! Видеото е тук, пристига. Мислех, че по мое време, преди 120 години, когато аз бях тинейджърка и когато аз се интересувах от това нещо, тогава въобще не се говореше за това. В училище не ни учеха на нищо. Мислех, че нещата вече са се променили, но от това, което разбирам, се оказва, че всъщност нищо не се е променило и тази тема продължава да бъде табу. Честно казано, малко ми е притеснено да говоря за това, не защото се срамувам или защото има нещо срамно, а защото осъзнавам, че нося голяма отговорност и че това, което ще кажа, се слуша и се възприема от хора, които наистина се интересуват и които наистина очакват да разберат какво бих казала. Със сигурност аз не съм специалистка в тази област, не съм специалистка в нито една област. Мога да споделя единствено това, което аз мисля и моите лични преживявания по темата. Почнем с това, че сексът е нещо много естествено, нещо благодарение на което ние съществуваме, ние се раждаме. В него няма нищо лошо. За жалост, съвремието и обществото така са наложили секса като нещо лошо, пошло, мръсно и отвратително. Със сигурност секса не е това, което може би сте виждали по определени канали, попадали сте на определени видеа за възрастни в интернет. Със сигурност това не е секса. Това, което виждате в този тип канали и видеа, е нещо, което изопачава секса и го показва в грозна и пошла страна. От години наред, по принцип, това е налагано като нещо срамно. Така са ни възпитавали, може би, от малки. Никога не сме се чувствали свободни да попитаме родителите си, да ни обяснят, да ни разкажат, защото имало винаги опасност да ни се скарат. Нямам идея защо е така. Може би един ден, ако аз имам деца, ще подходи по този начин. Вероятно хората просто ги е срам, страх да говорят. Не виждам отново причина това да се случи. Секунда. Така. Всъщност това, от което всички вие се интересувате, е какво представлява секса, какво представлява първия секс, кога трябва да се случи, на каква възраст, нормално ли е да се случва на някаква възраст, на друга ненормално ли е. Това, което мога да кажа, същото, което казах и за първата целувка, няма възраст, в която е нормално и не е нормално това да се случи. Разбира се, със сигурност не е нормално да ви се случи на 10 години, на 11. Според мен до 14-15 години е рано. Не знам днешната младеж дали избързва с това, както избързва с цялостното си развитие изобщо. Но според мен до 14 годишна възраст е рано да се случи, поне говоря от женска гледна точка. При мен естествено, като всичко останало и първата целувка и това се случиха доста късно, това даже много след първата целувка. Истината е, че в един момент вие самите ще се почувствате готови това да ви се случи. Знам, че звучи като клише, но просто има един момент, в който се събуждаш сутрин и както до вчера си мислил, че все още се чувстваш малък и незрял за това нещо, изведнъж просто усещаш, че си готов това да ти се случи и че искаш да го изживееш. Любопитен си, интересно ти е. Много важен момент е просто да осъзнаеш тази готовност, да я изчакаш, да не бързаш да правиш прибързани действия само защото всичките ти приятелки са го направили, защото най-добрата ти приятелка го е правила, или пък от страх да не се чувстваш смотан. Няма как това, че се бавите с първия път, да ви направи глупави, смотани и така нататък. Така че това е най-големия страх, според мен, който имат тинейджерите, именно да не ги помислят за задръстани или смотани, за това, че
не са правили секс. В тази възраст, вероятно, вече е нормално да имате гаджета, с които се целувате, забавлявате се, правите интересни неща, но не сте стигали още до секс. Предполагам, ако сте в някакъв тип взаимоотношение и връзка, вие ще искате това да ви се случи с този човек. Няма нищо лошо. Изчакайте тогава, когато се почувствате готови. Ако този човек ви насилва и не ви дава шанс вие да се почувствате готови и иска да го направите само защото той така е решил, може би това не е човека, с когото трябва да видите какво представлява секса за първи път. Човека, който държи наистина на вас, той ще ви изчака и ще се случи тогава, когато вие го поискате и наистина се почувствате готови. Виждате, казах, говоря от гледна точка на жената. Наистина нямам представа как стои въпроса с първия секс на мъжа. Това, което също смятам, че е много важно, е да се информирате и да правите разумен секс и да взимате всички предпазни средства. За щастие, по мое време нямаше интернет, но сега за щастие вие имате интернет и можете да видите хилядите болести и хилядите неща, които можете да си навлечете само с няколко минути безотговорност. Живото застрашаващи болести, които могат да доведат до всякакви сериозни здравословни последици. Нежеланата бременност е просто най-малкото, което може да ви се случи, така че когато решите това да ви се случи и се почувствате готови, именно за първия път, трябва да сте сигурни, че правите отговорен секс. Естествено, знаем всички кой е най-лесният начин за предпазване от болести, бременности и така нататък. Не сте толкова малки, няма да ви обяснявам. Но наистина, колкото и да ви моли партньорът, никога не се съгласявайте, никога не правете компромис със себе си. Настоявайте това да се случи с предпазни средства, защото, както казах, няколко минути компромис от ваша страна може да ви коства много сериозни последици. Освен това, ако партньорът наистина държи на вас и ви уважава, той ще уважи и желанието ви вие да използвате предпазни средства, а няма да има нищо против това. Може би се интересувате и от това какво е усещането, какво представлява, хубав ли е първия път и така нататък. Като цяло, първите няколко пъти, според мен, когато първо започнете да правите секс, първите няколко пъти въобще няма да ви харесат. Даже ще се чудите, това ли е секса, защото всички толкова много му се кефят. Човекът започва да се осъзнава сексуално и да изпитва удоволствие от това изживяване на много по-късен етап. Точно за това казвам, че може би е редно да поизчакате малко, защото на 15-16 години може би няма да се наслаждавате толкова на това нещо като изживяване емоционално и физическо, защото сексът, освен физическо изживяване, то е и емоционално, особено за нас жените, може би основно емоционално. Какво исках да кажа? Исках да кажа, че точно за това вие трябва да изчакате, защото в една по-зряла възраст, когато вече осъзнаете, опознаете себе си, своето тяло, себе си като същност, тогава най-много ще се наслаждавате на секса. Това ви казвам аз с моя 65 годишен опит като жена. За първия път. Както казах, първите няколко пъти, може би първите 10 пъти няма да ви се струва толкова готино изживяване, но вероятно след всеки един следващ път ще става все по-хубаво и по-хубаво. Пак казвам, много зависи от човека, с когото сте и предимно от това дали имате емоционална връзка с него. Ако ви се случи с някой, с когото просто сте го направили без да имате някакви чувства, някаква емоция, може би ще сте разочарована след това, няма да се чувствате окей. Наистина мислете и бъдете убедена, че искате да го направите и че сте избрала точно конкретния човек за това, защото, както казах, при жените това е предимно емоционално изживяване и идва момента, в който по някакъв начин вие може би ще имате очаквания към дадения човек, той може би няма да отговори, вие ще се чувствате много разочарована, ще се чувствате
предадена, защото просто по този начин сме устроени жените. За жалост, когато правим секс с някого, ние влагаме повече емоции, отколкото мъжете, и ако в един момент съдържанието си той дори не отговори на нашите очаквания, ние така започваме да се изнервяме и да страдаме за този човек. Така, страдането не е нещо хубаво и не трябва да ви се случва. Вече казах най-важните неща за секса. Като цяло, нека да ги обобщим. Първо, приемате, че секса е нещо нормално, нещо естествено, не е гадно, не е мръсно и не е срамно. Второ, осъзнайте себе си добре и помислете, усетете наистина, че се чувствате готова това да ви се случи. Не го правете само защото всички около вас са го правили или защото някой е казал, че трябва да се случи това на определена възраст. Няма такова нещо. 3. Даже 3 трябва да е номер 1. Използвайте предпазни средства всеки път. Не си мислете, това не може да се случи на мен. Аз съм застрахован от болести, забременяване и така нататък. Не. Всичко това може да се случи точно на вас, ако не бъдете предпазлива. И 4. Се забавлявайте, каквото и да правите. Животът е прекрасен и ще видите, че и секса става прекрасен след една определена възраст. Преди да приключим, видеото с въпросите и отговорите, които ви обещах, предстои. Събирам все още въпроси. Наистина страшно много момичета ми пишат, предимно момичета, всъщност няма нито едно момче. Получавам много интересни въпроси, на всички съм обещала, че ще отговоря. Някои искат да са анонимни, уважавам това, други нямат претенции. Ще събера още няколко въпроси и другата седмица това видео ще бъде факт. Нямам търпение. Също ще говоря и на някои лични въпроси. Днес е Иванов ден. Трябва да тръгвам. Това беше от мен, защото Иван ме чака да ме води от тях при техните. Обожавам майка му! Чао!